И така, твой ден продължава. Стъпваме на политическия терен, заедно с политолозите Христо Панчугов и Любомир Стефанов. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Радвам се да ви видя. Какво виждате в момента на политическия терен, освен новостта от акцията вчера в агенция Митници? Тази сутрин имаме и депозирана оставка от главния секретар на МВР Живко Коцев. Господин Стефанов, давайте. Да ви чуем. Хаос и предизборна ситуация, типично по-български. Започват активни мероприятия, абсолютно го казвам в прав текст, където се набират аргументи да бъдат разгърнати последствия с някакви теми, евентуално предизборната кампания. За съжаление, много добре позната ситуация, която ни води до ескалиране на напрежението. И разговора, който се предполагаше, че ще се води след изборите, още на някакви нови здрави начала, с правилни позиции и аргументи по същество, ще бъде подменен отново от нападки и от квалификации. От двете страни ли ще се случва това? Категорично. Говорим за двете страни на сглобката. ГЕРБ, СДС и ППДБ. Коалицията, тъй като от едната страна чухме аргументите на ГЕРБ и ДПС в пленарна зала с нощи, когато обсъждаха... Тоест слагаме и ДПС в цялата картина тук. А кога сме ги вадили? Дайте да се разберем. Те в парламента присъстват от 35 години, имат сериозна роля. Така че да, разбира се. Като част от сглобката има предвид, затова ги добавих. Защото разписано не се разписаха никъде, нито едните, нито другите. Така е. Вижте, ситуацията в този момент е до голяма степен се дължи на факта, че в последния момент и двете страни се опитаха да се разграничат от другата страна. Тоест някак си да се направят, че последните 9 месеца не са се случили и те не са управлявали заедно, не са вземали решения заедно. И в тази ситуация няма как да има така логично и смислен разговор по същество за политики. Това се превърна в разговор за пиар и това ще продължи да се случва. Значи изборите са чудесно нещо, тъй като наистина почва да се случват ето такива неща. Тоест дават ни шанс ние като общество да надзърнем зад завесата, тъй като самите участници в този театър имат интереса да си така, да покажат всичко, което се е случвало през изминалото време. От нас зависи да се възползваме от тази ситуация, обаче, тъй като тя няма да остане... Така, няма да се развие от само себе си. Това, което се случва, ще има някаква граница и ще отмре. По време на изборите ние можем да поискаме и всъщност да стигнем до дъното на почти всичко, което се е случвало през последните години и в крайна сметка да се опитаме да катализираме процес на изчистване и започване на някакъв смислен разговор за това как изглежда управлението на тази държава от тук нататък. Намираме ли се в предизборна кампания вече, според политическата риторика в парламента? И ние сме в политическа кампания, откакто текат преговорите за ротацията. Предвид, да. Да, предизборна, извинявам се. Откакто течаха преговорите за съставяне на новото правителство. Всъщност разговорите там не бяха за постигане на съгласие, на компромис. Те бяха опит да се позиционираме в така по-добра позиция, изходна позиция, за да разкажем кой е виновен за провала и как изглежда всъщност следващото управление, следващите избори. Добре, господин Стефанов. Предизборната кампания започна някъде къде края на февруари, средата на февруари, когато излезе меморандума Продължаваме промяната демократична България. Сега от днешна гледна точка е лесно да кажем, че тогава е почнало. Тогава може би са имали все още някакви илюзии и намерения, може би даже да реализират техническата ротация, само че не го поставих така и не изглеждаше така. И от ГЕРБ не изглеждаше така, което поставя въпроса наистина дали са имали честни намерения спрямо други. Но вземането на позиция тук емоционално, по-скоро мисля, ще да го заместим с рационалния анализ. Рационалния анализ казва, че партиите са преценили по една или друга причина, че отидат на избори. Едните искат да консолидират позиции, другите искат да вземат нови, искат да си изчистят разказа един спрямо други, един за други, един към обществото. И в крайна сметка стигаме до това, политиците успяват ли да конструират обяснителни аргументи, които да бъдат припознати от гражданите достатъчно, да бъдат обстоятелствени, за да бъдат разбрани и да бъдат подкрепени. Аз мисля, че не. Има голям проблем, тъй като ето повече от същото виждаме. Предизборната кампания, която ще започне буквално другата седмица, тъй като имаме в събота обещание, че ще чуем служебен кабинет, който означава, че президентът включва таймера на изборите, дали ще ги реши 2-1, дали едно след едно, 1+1. Изборната кампания ще започне, ако не другата, по-другата седмица. Тя вече тече от един месец. А този разказ, за съжаление, и тук се присъединява към това, което казва доктор Панчугов, е, че имаме не конфликт на разкази, които да представят политическа визия за развитието на демократична политическа общност, а битовизми.
битовизми, които въобще варят политическото от разказа. И соченето с пръст в тъмни кишета наистина е шанс за гражданите по време на изборите да вменят на политиците, че политиците са временни, а интересите, които обслужват, са по-дълготрайни. Интересите, които обслужват, не са тези частни, задкулисни, прикрити, смръдливи или прашасали, или плесенясали кръгчета, а публичният граждански обществен интерес. Политиците в България говорят за това, никога до сега не съм видял съществено, истинско, ако щете честно, даже отстояване и реализиране на този интерес, включително и премиера в оставка преди това говореше някакви неща, от които аз останах с впечатлението, че той може би до момента не е наясно какво работи министър-председателя България. Какво визирате конкретно? Ами аз останах с впечатление, слушайки го внимателно, че той е бил пощенска кутия, в която са постъпвали сигнали. Той евентуално ги е препращал към съответния министър и оттам нататък нищо не се е случвало. Сигнали от кого? От кой или не? Ставаше дума за МВР, особено последната част на неговите въпроси. Като казахте МВР, да отидем към кулоарите на парламента, за да чуем какви са реакциите, политическите реакции по отношение на оставката на Живко Коцев, до сега главен секретар в МВР. От тази сутрин всъщност оставката му вече е депозирана. Мотивите са лични причини. Както заподозрях още в началото на предаването, когато съобщихме новината, тепърва политическите реакции започват да валят. Корнелия Нинова и Бойко Борисов към момента са говорили в кулоарите. Да ги чуем. Нямаме достатъчно информация и мисля, че тези въпроси не към нас. Очевидно от вчера до сегашната сглобка си разчиства сметки помежду си. Съсипват и последните остатъци от държавността, но не към нас. Нямаме общо с това, нямаме информация. Вярвате, че има някаква връзка с предстоящия вод, с предстоящите избори? Ами сигурно, но пак ви казвам въпросите към тях. На МВР е подал оставка. Което знаете, вие знам и аз по тази тема. Смятате ли, че има връзка с вчерашната акция на ДАНС? Не мога да коментирам нищо, като не знам. Айде, един по един, моля ви. А добре ли се справяше с работата си до сега, главният секретар? Има ли винаги моята подкрепа? Предложи го Наско Атанасов, съгласихме се веднага. Така че това, което знаете вие, знам и аз. Какво се случва в Индиците генерално, защото от вчера има доста събития там? От 3 години даже и познат наем в Митници. Да питам. Всичко беше изчегъртано и според мен клановете в момента, които са там, се бият. Това политическа борба или икономическа борба? Според мен от това, което последните седмици една-две масово се сменяха хора, или са били подплашени от това, което са правили години наред, или действително може и отвън да са им казали, че върви контрабанда. Но пак повтарям, това, което знаете вие, знам и аз. Да, се къпа копи към кой клас. Питам, че академик Николай Денко заяви, че Делян Пенски е най-голямо... Те водят разследването, така че те ще ни кажат. Вие ги защитавахте. Ма вие сериозно ли го говорите това? Ваши хора са в къпа копи. Да, аз стоя зад назначението за зам шеф на ДАНС, депутат от ПП, Петър Петров. Така че въпросът... Предвидите назначенията в ДАНС, които са правени? Е, от 3 години всичките назначения са правени от ПП и ДБ. Там няма промени големи също. Еми да са ги променили. Ние не назначаваме политическото ръководство на една държава над няколко хиляди служители. Нали не си мислите, че така става? Как ви звучат тези коментари? От една страна на Корнелия Нинова, част от опозицията, лидер на БСП, от другата страна ГЕРБ СДС, които бяха една от страните в тази сглобка и не коалиция. Разчистване на сметки ли наблюдаваме през последните 24 часа? И то част от причината за начина, по който се управлява тази държава, е състоянието на опозицията, в която просто е паднало от въздух, така от небето и няма никаква представа какво се случва тук. Тия въпроси не били за тях, разбираш, и какъв е смисъл от тях? Какво точно правят парламента? Аргументите на Бойко Борисов как ви звучат? От 3 години няма човек на ГЕРБ в митниците, който дори да попита. Вижте, тук говорим за така, най-големия проблем, според мен, на изминалите няколко месеца, беше, че усещането за това как решаваме проблемите, като просто сменим хората, се наложи като общо усещане. Тоест, ГЕРБ винаги са имали разбирането, че техни хора трябва да са навсякъде, защото така се управлява една държава. За добро или за лошо,
това управление прие позицията изцяло едно към едно. Не се говореше за реформа, а министър-председателя в оставка преди малко говореше за необходимостта от контрол върху службите, но за тези 9 месеца всъщност стъпки в тази посока не бяха предприети. Напротив, водеше се разговор за това дали председателя на ДАНС е техен човек или не е техен човек. И в крайна сметка всъщност това правителство се изчупи отново около разговора за това едни хора как и могат или трябва ли да бъдат назначени на едни позиции. Разговора не беше за политика в нито един момент, или поне много рядко беше за политика. И в предстоящата кампания, за съжаление, ние имаме нужда да видим обратното. Тоест, ще има много от това. Ще има много спекулации, ще има много конспирации, ще има много упражняване върху това твърдите ядра, които се превърнали вече в истински племена, чиято цел е да избият другото племе, ще бъдат надъхвани. От това ще видим много. Големия въпрос е какво правим с нормалните хора. Какъв е разказа, който политиците дават за това да се повиши доверието в способността им да решават проблемите на гражданите и в способността им да възстановят държавността, за която Корнелия Нинова се е загрижила, въпреки че явно не разбира как се разрушава тя. Защото този въпрос не бил към нея. Нали, в този смисъл е крайно време, а и ние като общество да поискаме съвсем друго качество на диалога, който ни се предлага. Тъй като ако съвпаднат особено изборите, т.е. европейските с националните, шанса да пропуснем потенциално изключително важни теми, които предстоят да се обсъждат на европейско ниво, не е никак малък. А ние като държава би следвало да имаме позиция по почти всеки един от тези въпроси. Добре, господин Стефанов. Мислех си, докато слушах Христо, опозицията и управляващите в Великобритания са на монарх. Те така са титулуват, така е пълната титла и на лидера на мнозинството, който е премьер-министър, първият министър, и на лидера на опозицията, те са на суверена. Това е препратка към думите за госпожа Нинова. Тя е гордее се, че е лидер на най-голямата опозиционна партия. Само, че тя по никакъв начин не показва съпричастност към държавата, държавността и управлението. Не му е коректив, няма алтернативно предложение, а няма идея какво става вътре в държавата. Какво прави на председателски съвет в парламента тогава, не знам. И тези хора, които са излъчили, какво очакват от нея? Смисъл само да ходи да вземе едно место, да се подписва срещу едни пари и да казва, аз не знам, не съм от тук, заминавам за малко. Не го разбирам. Начинът, по който Борисов коментира нещата, ми прилича на поредна строфа, която депутата Христо Петров може да вплете в нова песен. Имам един човек тук там. Е, Борисов май няма никъде хора вече. Така както той го обяснява и да стигне до контрола за службите. Абсолютно съм съгласен с тезата, че в България контрол върху работата на службите се разбира през това имаме един човек някъде. Институциите не зависят от хората. Хората материализират духа на институциите, но институциите имат нещо наречено институционална култура, режим и регламент за самоконтрол и контрол една спрямо друга. Когато всичко ще зависи от един човек, който ще сложим там и той ще отпуши цял процес или ще оправи култура или ще даде тласък на някакви разследвания, сме на абсолютно грешна основа. Защото да, шефовете на институциите са лицата на тези институции, само че техните устройствени правилници и законовите разпоредби ги правят функционални или нефункционални. Добро управление не се оценява като 18 век, ако монархът ти е просветен, държавата ти е читава, ако монархът ти е някой илитерат, живеещ в 16 век, ти се считаш за изостанала такава държава. За съжаление, ние тия моменти в еволюционното развитие на държавността на институциите сме ги попропуснали, по обективни или субективни причини, но по-тъжното за мен е, че не желаем да се научим. Защото тук приключвам. Наистина, както ГЕРБ овладя много бързо, ще използвам разговорна дума, морафетите на БСП и на ДПС, когато се появи и конституира във властта, а твърдеше, че тя ще ги махне и ще освети всичко, така и ППДБ много бързичко копират, за съжаление, най-гротескните практики на ГЕРБ. И какво следва? Освен предсрочните избори, след тях имам предвид какво следва. Какъв ще бъде резултат? Това е мое хубавото на изборите. Могат да ни изненадат по всякакъв начин. Мислите ли? В това число... Допускате ли изненади? В това число е доста неприятно, всъщност. Да, аз мисля, че политически вакуум не може да се задържи толкова дълго. Мисля, че сме достигнали някакви минимални нива на политическо доверие в системата през участието. Тоест, ако участието на гражданите в изборите падне още повече, сме на път да видим една радикална трансформация, според мен, на партийната и политическата система. А дали политиците ще го позволят, аз се надявам не. А разбира се, и това е моя призив всъщност. Да видим хората, които претендират да бъдат друго ниво на
правене на политика, да започнат да водят този разговор с българските граждани, който да е вдъхновяващ, който да предложи кауза, който да предложи визия и ясен дневен ред за изход от тази ситуация. Защото ако си позволят да влязат в капана на тази радикализация, която наблюдаваме, всъщност ще се появи някой, който е по-добър от тях в радикализирането. Добре, финално изречение, господин Стефанов, по отношение на резултатите след изборите и дали ще има изненади и какво ще последва всъщност след тези избори, пак в сферата на гаданията. Вместо да си играем точно с това, за което Христо говори, да ходим по ръба на бръснача, аз предлагам да вкараме прагматизма и рационалността в действие и да приложим бръснача на окъм. Да не се лутаме в решенията, да приложим най-работещите тук и сега и политиците да не се страхуват от гражданите, защото без тяхната подкрепа те няма да са политици и най-вече да направят така, щото да бъдат чути и разбрани от тези, които не гласуват, тъй като половината граждани България не гласуват, което означава, че не са апатични, но просто не припознават продукта, който им се сервира за техния. Благодаря ви много, господа, за този анализ. Доктор Христо Панчугов и Любомир Стефанов в студиото на Твоя ден. Продължаваме с новините.